Здравейте хора, в момента съм на село, да. И вижте, той не е нищо в момента, да ви този вятър. Той не е нищо в момента. Също се много, аха. Баба. И да, радвам се, че го засни. Да. Се пусна след малко отново. И така хора, сега ще се излезем. Хора. Окей. Хора, сега, но тук голям коста, ще се видя това. Нищо му има цап, няма как те. Тук пък е станало световно. Между другото, зайчетата. Много са сладички. Да, я се ви. Те казаха уж в източната част, че ще духа толкова силен, ама вятър, ама. Вижте, това как падна и сега малко ще се люлям на люлката. Само да не вземе да се късне. Как се откъсне? Аз нормален не съм. Така. Оп. Така. Вижте, там имаше един найлон, ама той е паднал на дървото. Да. И да. Ето вижте барабочката. Но я го заснех това. Айде, пак се почва. Хора, едва ме държа телефона. Той има протектор. Не, трябва да го заснема. Кой знае? Не, така също. Хора, аз съм 100% сигурен, че не се чуем, защото такъв вятър не е бил до сега. Аз не съм виждал поне такъв вятър. Чак го накъса това. Как го спя го накъса пък? Вижте, кабелите бяха закачени, пък вижте сега къде са. Чакай да се спра малко. Задава се още един силен вятър. Те направо можеха да кажеш задава се бура. Бура. О, хора, вратата се отвори. Не съм я отваряла аз. Вратата сама се отвори. Ето, отворих я. Я да си вия кътница. Това е много сладичко и величко. Ще отида пред... Окей. Добре. Тук е саксията между другото едната на баба. Но и ето го. Малко си вършим работа. Тук е много кратина. Кучуенце, снеми ли ти, бе? Кажи здравей. Ай, близо на целя. Аз съм се екипирал. Ето така ще седна така и ще заснемам. Хора, нещо ми е забавлена камерата, чакайте. От слънцето е така. I'm sorry. Чакайте да ви пусна след.
Така вече е по-добре. Знаете ли, стола, на който съм седнал в момента, е направо са клати. Право са клати. Не мога да ви опиша колко е студено. Аз съм излязъл за вас. Уау! Това наистина... Ето, що са тресе наистина, хора, не са си го... И просто... ужас. О. И това беше до тук. Чао! Ще се видим следващия път.